развалените приятелства. На предишния конгрес Наско Сираков заяви, че Бойо Михайлов няма да падне с глас от Левски и че между него и Борислав Михайлов има 40 годишно приятелство. Това, разбира се, е нещо много хубаво. Сега обаче е интересно самия Наско Сираков, който утре ще бъде делегат от Левски, за кого ще гласува. Ясно е само едно. Няма да гласуват за Бербатов. Една от причините, може би не основната, но една от дълбоките причини, е един човек, който е в екипа на Димитър Бербатов в изпълкома, той се казва Петър Ганев. Всички знаят, че Петър Ганев беше част от управлението на Левски в предишен период, когато той беше част от надзорния съвет. Всички знаят за проблемите след това между Петър Ганев и ръководството, което пък в последствие възникна като проблем. Отношенията между феновете и ръководството се изостриха, имаше протести. Оттам последваха оставките на Наско Сираков, на Станимир Стоилов и Иво Ивков. И въобще тази тема за клуба Левски е много болезнена и никак не е затворена за отношенията между Петър Ганев, Станимир Стоилов и Иво Ивков с настоящото ръководство на Левски. Виж тенденциите в ръководството на Левски и за кого би гласувал утре Наско Сираков също е доста интересно, защото от една страна е Михаил Касалов, от другата страна е Георги Иванов. За един от двамата ще бъде гласът на Левски, поне такива са информациите, които ние научихме от клуба. По-вероятно е, ако Наско Сираков даде гласа на Левски за Георги Иванов, може би приятелството между него и Борислав Михайлов да продължи. Казвам може би, защото това си е тяхна работа, разбира се. И защо може би? Защото се твърди, че Георги Иванов е в много по-тесно близки отношения с бившия президент на Българския футболен съюз Борислав Михайлов и че той едва ли не е негов кандидат. Ако обаче Наско и Левски решат да подкрепят Михаил Касабов, както също се твърди, че е възможно да се случи, това дали пък няма да развали отношенията между Борислав Михайлов и Наско Сираков. Разбира се, тук като говорим за развалени приятелства, можем да споменем доста отношения на бивши членове на изпълкома, като Йордан Лечков, като Емил Костадинов, нали, от друга страна пък Михаил Касабов, който беше вице-президент. В какви отношения ще продължат да бъдат помежду си, както и с Борислав Михайлов. Това също предстои да разберем не само утре, в следващите дни, защото слуховете са, че има много голямо разделение между членовете на бившия изпълком, че има лагери и че има скандали и че част от проблемите в бъдещето, може би, не само в миналото на този футболен съюз, но това ръководство на футболен съюз, са свързани с междуличностни отношения. Какво ще се случи? Предстои да разберем. Вие, разбира се, също ще го научите от нас.